Първо, аз вече съм си продал XRP-то, каквото и да имах, защото аз лично очаквам дълго време цената на XRP да страда, дълго време да бъде занижена и съответно не искам да ходълвам нещо, което не съм булиш за него, в краткосрочен, да не говорим дългосрочен план, и съответно съм си прехвърлял от XRP, да кажем, ако очаквам, че XRP все пак ще се вдига, може да прехвърлите стоеността в друга криптовалута, която, как да кажа, да няма около нея в момента проблеми, които има около XRP. Ще минем през тази след малко. И ето, този питч, точно това, дето говорихме за по-рано, сега е добър момент да закупите XRP-та. Ето го. Притежавам почти 1 милион XRP. Може да си мислите, че съм глупав, може да си мислите, че съм луд. Помислете си отново. И Тайтанин, който е един доста голям човек в такова, в криптоиндустрията, казва XRP инвеститорите, тяхната философия е следната. Ами, ако си увелича инвестицията и, нали, съответно цената е паднала, аз карам още, цената пада, аз карам още. И след това кажа на всички други хора какво съм направил, че съм инвестирал ужасно много в XRP, тогава цената ще тръгне нагоре, нали? Отново има два начина да се гледа на нещата. Единият начин е XRP пада и е на продажба, купуваш, защото си убеден, че цената ще се вдига. Втория вариант е да си казваш, XRP има голям шанс да умре. Често казано, има шанс да се спасят, има шанс да продължат напред, така нататък. Въобще не мисля, че това е края за Ripple компанията. Аз казах, че за мен продуктът им ще бъде, ще бъде излишен, неизползваем, веднъж когато централните банки завземат ритейла. Когато всички ние имаме акаунти към централните банки, търговските банки няма да имат нужда от XRP. Продължаваме напред с точно брат. Казва, че Ripple е отделил 8 години да работи здраво върху това да изгражда трансформация върху глобалните разплащания. Нашата мисия не свършва тук. Ето какво изпратих на нашите служители вчера и нашите адвокати, как са реагирали на това, което, нали, от СЕКа са казали. Ето тук е линка до до техния сайт Ripple.com, ето е и статията. Няма да минавам през нея, няма да я чета, няма да я превеждам, просто това, което ще спомена е следното нещо, ето трета точка казва следното нещо, за да се разлика от секюритите, стената на XRP токена не се влияе по никакъв начин с какво става с Ripple компанията. Вместо това XRP се корелира с движението на останалите криптовалути. Което е тотално невярно. В момента кога сърят Ripple, какво става цената на XRP? Веднага пада надолу. Веднага. Как да не се корелира? Grayscale.